социални профили продължава. При мен сега е журналистът и документалистът Георги Тошев, с когото ще говорим за неговата специална връзка с бележити български артисти. Благодарение на неговите творчески усилия разбираме за малко известни епизоди от живота на тези емблематични за България личности, които той представя в своите книги. Жоро, здраве, добре дошъл отново в нашото студио. Благодаря за поканата. Полза те поканя е това, че преиздаваш книгата за Георги Парцалев. Това става в Берлин, нали така? Защо се наложи да произведеш? Да, преди няколко месеца, при едно мое друго посещение в Берлин и среща с екипа на Българския културен институт и директора господин Петранов, научих любопитни факти за така, присъствието на Парцалев в тогавашната източно-германска киностудия Дефа. Той участва в няколко филма. И свидетелствата и фотографиите, които събрахме, както и някои документи, ми се сториха много интересни да допълня първото издание с нови епизоди. Оказа се, че Парцалев има 4 филма заснети в Дефа. Последният е 13-та годиница на Принца. Иванка Гръбчева е режисьор, част от снимките са в въпросната студия. И това, за което свидетелстваше приживе и Татяна Лолова и ми е разказвала, и това, което открих от хора от екипа, германци, които са били част от екипа на Дефа, е колко щедър човек е бил Парцалев. И ще дам само един пример. Плащали са им на седмица всички български артисти, това е соца, 80-те години, перестройка в България, вече много неща няма. Всички български артисти и целият технически екип пътуват натоварени с русенско варено, с шпекови салами, с хляб типов, кой каквото може, мъкне, консерви, компоти, каквото може да поберат. Единственият човек, който не е мъкнал тези неща, е Парцалев, и са им плащали на седмица. Той е взимал хонорара и е черпел целият екип. Другите актьори са черпели режисьора, черпели са колеги, а Парцалев е бил човека, който е черпил абсолютно всички. И това е едно много малко доказателство, дори някой би казал битово, но характерно за щедростта на този човек, който аз не съм познавал, нито никой от моето семейство, но пътувайки, създавайки първия вариант на книгата, аз се срещнах с много хора. За съжаление, много от неговите връстници бяха вече покойници, но имах късмет да общувам около книгата много интензивно с две велики актриси. Стоянка Мутафова и Татяна Лолова. И тогава разбрах, че Татяна Лолова е била първият избор след смъртта на Енчо Багаров за сценична партньорка в тези естради, по които са пътували 60-те, 70-те, 80-те години актьори с популярността на Парцалев. Но Таня Лолова в един момент решава, че трябва да става драматична артистка, напуска сатирата и отива в театър София. И тогава Парцалев избира Стоянка Мутафова. Попаднах на така също една любопитна част от малкото наброй интервюта, които той е дал. Прослушах Златния фонд на Националното радио, защото приживе се оказа, че Парцалев е дал действително за неговата популярност много малко интервюта. Той оставя след себе си много малко реални публични доказателства как е живял, как е работил. Това се отдава според така хора, с които се срещнах, на по две причини. Едната е, че е бил не особено долюбван от официалните медии, а тогава те са били предимно официалните медии. И власт. И власт. Поред причини, ако щете, той е потомък на едно богато земеделско семейство, след това баща му е търговец в родния град Левски. По-късно заради неговата сексуалност, заради това, че е бил човек, който е контактувал с Запада, това не е било много прието. Общо взето, негов покровител, това доказва и досието, това, което е останало досието му, всъщност се оказва Людмила Живкова, която е така негласно се е разпоредила във времето, в което имала власт, той да не бъде пипан, да не бъде мачкан. Но това не пречи да бъде лишен от изиграването на две от мечтаните му роли. Като млада мечтал да изиграе Хамлет, а като вече по-възрастен, голямата му мечта е била да изиграе Дон Кихот. Дори е бил разпределен през 80-те години в сатирата и след това зачеркнат и сменен от друг актьор по някакви си причини.
Така че новото допълнено издание има едни 200 страници, в които 200 страници. Да, има допълнително много любопитни неща, които са взети от първо лице, единствено число, от разказите на Парцалев. Дори попаднах на неща, които снимат само едно излъчване в националното радио. Много редки интервюта. Едното, от което е, дава много ценна информация, лична за начина му на живот, за нещата, които е обичал да прави. Също така съм включил един много интересен спомен на Лили Иванова. Те са били много близки, заедно са пътували. Тя е била тогава млада певица. А всъщност Парцалев се оказва, че единственият български актьор, който е пълнил стадиони. Днес ние, футбола ни не може да събере публика. Представете си един актьор или двама актьори на един стадион, пълен догоре трибуните, как се владее тази аудитория. На него наистина му приляга така определението народен любимец. Да, ти наистина да обогатяваш и разширяваш така образа на този велик български артист. Как беше прията книгата в Берлин, където я представих? Много интересна публика, защото това са хора, специално за Парцалев дойдоха хора, които са много отдавна. Т.е. хора, които не са напуснали България 90-те години, а там дори се срещнах с хора, които са напуснали България средата на 70-те, хора, които са работили в нашите студия Бояна на времето, хора, които са от българската киноиндустрия. Съжалявам, че срещнах ги на премиерата, защото всеки един имаше своят спомен и така допълваше портрета на Парцалев. Парцалев е бил един много противоречив като характер човек, но наистина много, много добър артист. Аз имам спомени предимно от киното, от телевизионните му участия и като дете, по-скоро тинейджер, съм гледал 2-3 постановки от през 80-те години. Така, това не бяха, може би, най-силните постановки с негово участие, но присъствието му, независимо от големината на ролята, така в моето съзнание се запечата от един изключително не просто обаятелен, а така едно много категорично, видимо присъствие на сцената, без значение от големината на ролята. Та публиката беше много интересна, защото беше предимно от българи, различни генерации българи, които живеят в Германия. Бяха дошли хора от Холандия, беше много приятно да разбера, че са там. Ние имахме субтитри, така че филма беше гледан и от немскоязична публика, макар и 10-15% от аудиторията. Много се радвам, че се случи във време, в което в Българския културен институт беше разположена изложба, много ценна изложба, която ще обогати и другите културни институти в следващите месеци. Българска театрална сценография. Аз видях проекти наистина на забележителни български художници и сценографи. Казвам художници, защото някои от тях за първи и единствен път са се включвали в изработването, а това е доста по-различна материя, на декора за едно театрално представление. И за мен беше много интересно, прожекцията се случи в този декор. Имаше много от баня, от емблематична постановка в сатиричния театър от 60-те години. Съвпадна с годишнината на сатиричния театър и това беше една така щастлива грешка, щастливо съвпадение. 65 години празнуваше Държавния сатиричен театър Алеко Константинов и на този ден беше и моята прожекция, а във филма, който показах, присъстват една голяма част от създателите на театъра. И Таня Лолова, и Стоянка, буквално това може би бяха последните им интервюта преди да си отидат. И много се радвам, че така присъстваше онова златно поколение, и Кало Янчев, и Гриша Тавачков, и Невена Коканова, и Кольо Анастасов. Онова златно поколение на големите български артисти. Така че почита към Парцалев премина към почита към цялата гилдия от едно време, старата гилдия. И беше много особено чувство. Винаги е много особено, когато показваш едни български, защото Парцалев, ясно е, че всички сме до калоти, но много малко българи имам късмета да надхвърлят. Мария Бакалова, Сони Йончева, Кристо, Васко Василев, Ешкенази и... А тогава е било още по-трудно. А тогава е било, да. Имали сме една Райна Кабаеванска, Гюров, разбира се, Гена Димитрова, диригента Емил Чакъров. Много малко са хората, които са успели да преминат границата чрез изкуството си, а някои от тях като Чакъров и Кабаеванска,
и да битуват, да живеят извън България, Георов също, но особено имаше деца, които никога не са гледали Парцалев, гледали с деца на море, примерно. Други никога, 10-9 годишни. Те се смееха, понеже аз съм включил така и сцени, които са от Златния фонд, които съм успял да взема от негови участия в театъра и в телевизията, и разбира се от филмови роли. Удивително е как тези на пръв поглед, дори в недобро качество ленти, правят връзка с едно друго поколение, с едни други поколения, още повече на деца, които порастват в чужбина. Но аз винаги съм го знал през личният си опит, че съм искал да науча дъщеря ми, която така ли е, не е родена в България, не живее, но си идва, разбира се, да обича България не само заради планините, истории и така нататък, но и чрез хората на духа. Защото едва ли някой ще се сети за част от политиците, особено от ново време. Нали, след Стамболов много малко бих отличил на политическата сцена, българската политическа сцена. Затова пък винаги ще имаме една Коканова, един Стефан Данилов, една Татяна Лолова, един Парцалев, една Цветана Манева. Ти каза, че на представянето на книгата имало и немскоязична публика, германци. Интересно ми е, те успяват ли да приемат, да почувстват духа на този български артист, неговия хумор, ако ще успяват ли да го почувстват? Знаеш, ти как го усети? Много интересна реакция имах от един човек. Той е, партньорката му е българка, от години там. Това е млад човек, по-млад от мен, който работи в ZDF, тяхната телевизия, една от големите немски, на немскоязичния свят телевизии. Той гледаше този филм, абсолютно не знае кой е Парцалев. Той го гледаше, той ми каза, знаеш, гледах, имах чувството, че гледам документален филм за България през 60-те, 70-те и 80-те години на миналия век. И в първи момент аз много се прецих, казвам, чакайте, тук има един велик артист. Той каза, да, обаче аз съм документалист. Аз не съм вътре в историята. Разбрах много неща. Разбрах защо е бил недолюбван от този филм. Разбрах, че е бил чешит. Разбрах, че е бил ексцентричен. Разбрах, че са доносничили много негови колеги срещу него за супер незначителни неща, тъй като аз ползвам части от досието. Между другото, Олег Ковачев също направи добър филм, който се фокусира само върху досието на Парцалев преди време. Така че има много неща. Разбира се, таланта, мощния му талант е основата. Но този човек ми направи един, без да иска, страхотен комплимент, че той гледал документален филм за България. За епохата. За епохата. И всъщност се замислих, че ако книгите или филмите, които са посветени на тези хора, не са просто една илюстрация на така, един творчески път, нали, малко захаросано може да бъде направено, нали, всички са велики, особено като ги няма, всички са големи. Аз така много мисля, че е важно приживе човек да бъде оценен. За щастие Парцалев е бил оценен приживе от своята публика най-вече, но работейки върху него се натъкнах на това, той няма нито една награда за кино, за ролите му. Бил е номиниран няколко пъти, то за драматична роля в Тримата от запаса, където прави изключителна роля, нито на театрална сцена. Гледайки през очите на този чужденец и говорейки за контекста, в който се случва една човешка и творческа съдба, друг е поглед. И много ми се ще и в нещата, които пиша сега и правя, повече ще се замислям за това. Какъв е историческия контекст, как този филм или тази книга могат да бъдат документ за времето, без да го изчерпат. В никакъв случай аз нямам нито таланта, нито ресурса да кажа това е и всичко друго не е. Нали? Не. Но да даваш, да штрихираш епохата е много важно. Да, получил си една много добра обратна връзка, очевидно, да, в твоя случай. Бях много щастлив. Ще ти е много полезна. Началото добре, шокиран. Жоро, няма как да не те попитам за една друга голяма българска актриса, Цветана Манева, която наскоро беше номинирана за Аскер за цялостно творчество. Предполагам, че се очаквала такава номинация, тъй като ти имаш също много, много близки отношения с Цветана Манева. Знаеш ли, тя направо си получи наградата. Тя не е номинирана, тя е... Церемонията ще бъде на 24 май. Но така, това е първият човек, който обявиха, нали, със сигурност ще получи. Както Цветана каза, но освен талантлива артистка, според мен тя е от най-умните, интелигентни в
в театъра. Тя има скеф, впрочем. Да, за Смъртта и момичето. Един спектакъл на театър 199, режисьор Христо Христов. Тя си партнираше с Стефан Данилов и Антони Генов в тази постановка. А както каза Цветана, след като обявиха, в дългата си кариера имам толкова много награди, но никога не съм получавала за изгряваща звезда. Приемаме като награда, защото е за цялостно творчество, на залязваща звезда, в типично нейния така самоироничен стил, Цветана го каза. Аз смятам, че това е едно закономерно признание за една актриса, която няма лек път. Заедно с Яна Борисова, драматурга, написахме нейната книга, тя Цветана Манева. И колкото и да ми е близка Цветана, познаваме от години, дъщеря е един от най-близките ми приятели от детството още до днес, не съм си давал сметка, че тази иначе леко дистанцирана, за някой може да минава горделива жена, нали, няма какво да коментирам таланта, и той е безценен. Да наречем обрана в поведението. Обрана, си, да, и не е от тези хора, които, нали, така, не, няма артистки ни номера, доста обран човек в живота. Всъщност има отново една много сложна съдба. На 50 години най-близките й хора пишат писмо, с което едва ли не я прогонват от всички театри, защото идват промените. Те казват, ти беше с предишната власт. Цветана Манева, всички са били с бившата власт. Нали? Да, тя била кандидат член на ЦК или там не знам какво, както и Стефан Данилов, както и Невена Коканова, много хора. С този мащаб, защото властта винаги е искала. Вижте, тогава не е имало как да избягаш от това, очевидно. Да, но тя нито е попречила на някой, нито е била директор на театър, нито е впоследствие, разбира се. Но вижте, на 50 години да си забранен във всички театри и за да не поудеш да идеш в самодейния театър, в Дупница. Си иска воля, дух, сила. Как? За да не поудеш и да продължиш да упражняваш професията си. А в същото време се оказа сега, когато трябваше да подготвим един текст за Аскер. Цветана Манева е единствената българска актриса и малкото в света, изиграва всички класически героини от Жулиета до Бернарда Алба, през Медея, Антигона, Бланш, каквото се сетите, в годините, за които са били писани героините. Не да играе Жулиета на 52 или на... Тя се изиграва ролите в театъра и затова тя се нарича театрална актриса. И за мен е много... Въпреки, че участва в над 50 игрални филма. Безкрайно много филми, сериали, дори са и много ролите и в чужди, в това число доста, които дори не... Когато правихме книгата, трябваше да ги издирваме с Яна, за да ги включим. По-важното е, че това признание идва от млади колеги. И това е много важно и аз виждам как по-своему тя е особено щастлива от това признание, без да го коментира патетично, защото това е признание, че ти си не само си оставил. От 30 години тя е директор на най-големия международен театрален фестивал на Балканите, Варненско лято. Тоест, тя застава 30 години от другата страна, създава платформа, на която колегите и да играят. Без значение 90-те години има или няма пари. Без значение. Аз трябва да ви кажа, че ако не е Цветана, да ходи да се моли, да се бори за пари с целия си авторитет. И то в онези години, в които беше почти невъзможно, защото аз съм работил за този фестивал, аз се виждах как цялата и гордост се сблъскваше фронтално с новоизлюбени бизнесмени, несериозни, които е канеха по обеди и вечери, нали, нещо, което е дълбоко чуждо. И тя отиваше, свършваше си работата, за да има тези средства, с които да фестивала да го бъде през всичките тези години. И е много хубаво, че младите колеги от театъра Българска армия са припознали в нейно лице, освен талантливият актьор, са припознали партньорството, с което са си партнирали през всичките тези години. Да, каква по-голяма оценка от това да те признават младите всъщност? Ами това е за, особено да, за един актьор, който е... И човек, който все пак е... Доста години на сцената. Да, и е в, така, в, да кажем, в есента на своя живот. Да. Това признание е много хубаво, защото ясно е, че хората, които се харесваме, ние винаги ще се подкрепяме или ще имаме поне смелостта да си кажем какво не харесваме и ще го направим по един дискретен начин. Но понеже публичното пространство вече е толкова опростачено, че всеки може да каже за всеки всичко. И това някак си
така, полита в публичното пространство, нито да го опровергаваш, нито нищо. Вие виждате в какъв фейк нюс живеем денонощно. Но когато се посяга на едни хора, чийто път в крайна сметка е минал достойно, те не са виновни, че са живели в друга епоха. Но е много важно в другата епоха как си живял. Да. И затова, като ме питат как си избираш героите, не ми е достатъчно те да бъдат просто супер талантливи, много известни и така нататък. За мен е важно, че техния път съм открил нещо. Те минават през светлини и сенки, но начинът, по който минават през годините, минават осанката на едни достойни хора. С всичките им грешки, заблуди, предателства, компромиси, които са правили, защото в крайна сметка те са хора като нас. Човешкият живот има всичките тези нюанси. Добре, Джоро, благодаря ти за този разговор. Пожелавам ти още много книги. Пък защо да не произведеш книгата за Цветана Малева? Живот дълъг, творчески. Защо не? Пред нея дано имаме събития, които да доотразим. Да, благодаря ти още веднъж. Уважаеми зрители, така завършва днешното издание на Социални профили. Желая ви приятна вечер. Thank you.